На какво се дължи това, че главата ти е пълна каша? Ако имаш нужда от помощ, съм на селище. Това е пълна катастрофа, което виждам днес. Махай се. Хората, с които се срещам, са малко странни, всъщност даже много. Аз не ви представих всъщност Сара и Алина. Може би нямам нужда от помощ.